Здравейте, драги приятели на канала YouTube Георги Кулов. Искам да ви запозная днес с една много актуална тема, за която кърджалийци реагират доста емоционално, но с правото си. Това е изрязването, премахването на дърветата по улиците, които подлежат на ремонт в града. В много точки на града общинската фирма Озеленяване, благоустройство и чистота беше призована да изкорени дърветата, да ги изреже и да ги премахне напълно. Граждани сигнализираха и в общината, сигнализираха и в медиите с питане защо се прави това, ще има ли някаква следваща стъпка, и обвиняваха община Кърджали, че тенденциозно премахва значителна част от екосистемата на града. Всъщност се предприемат стъпки новите тротуари, които се полагат сега, да не ги последва съдбата на старите, т.е. коренната система на дърветата да не ги разрушава. Затова в община Кърджали вече работят по възстановяването на тези дървета. Търсят се сортове, които да не бъдат, видове, които да не бъдат с голяма коренна система, за да се запазят тротуарите. В същото време, там, където има сухи дървета, които се режат извън тези улици, се е предвидено да бъдат залесени борчета, които нямат такава коренова система, която да уврежда тротуарните плочки. В момента, освен това, върви и кампания на общинската фирма Озеленяване, благоустройство и чистота по подкастране на дървета с широки корони, където има сухи клони. Предварително е направено обследване, като са набелязани дърветата с сухи клони, които трябва да бъдат подкастрани. Днес такава операция беше извършена непосредствена близост до областна дирекция на Министерството на вътрешните работи в Кърджали. От общината уверяват, че абсолютно всички отрязани дървета до сега ще бъдат възстановени и ще се възстанови екосистемата на града. Дано обещанията бъдат изпълнени.